Здравейте хора, ние сме на Minecrafters, тук при мен е Bygonix. Bygonix днес в този клип, нали, ще е човекът, който ще говори. Това е поредната история, третата история, да. И така, нека да започва. Това беше с нас едни кученца. И това ще беше стоило лято. Имаше едни кученца, може да бяха 5 на брой, да, 5 на брой. И едно момиче, едно момче и една майка го гледа. И ние по едно време се, нали, тръгваме се разхождаме с гората и така тръгваме с колелата нагоре, аз викам на Преслав, ще стане нещо, сигурно си. Поглеждаме нагоре, то като голямо куче и всички тръгваме надолу. И аз си Преслав, беги, няма какво да чакаш, беги. И след това поглеждаме пак и по някакви малки 5 кученца се учи долу на пътеката. След това дойде това момиче, да го наречеме Пенк. Пенка да видим, нали? И майка, и да ги наречеме Иванка. Пенка и Иванка дойдоха там и ни питаха ако искаме да вземем някоя кученце, защото те не могат да се грижат всички, иначе ама да се грижим за тях. Ще ги да ходят на дом. И така взехме две кучета и бяха много сладки, гледахме си ги и следващия ден аз Преслав Я им кажи имената. Аз помня само на там това по-беличкото. Мецан. Другото какво беше? Спарки. И нали, да сложим презерватива. И си говорим така вечерта и Преслав само изведнъж още не мога повече. Утре 6 часа си станал, отиваме да ги храним тези кучета. Чакай малко. Ти не каза, че ги взеха. Так, малко по-късно тръгнахме и на този ден ти не каза, че не ги взеха, бе. Да, ние ги взехме. След това имаше един пожар в блока и ние така си гледаме пожар и изведнъж отзад идват там това момиче и още едно момче, да го наречем Гошо. И идват и гепат те кучета и... Двете кучета? Петте. Защото тогава взехме и петте. Не. Значи аз искам да го поправя. Значи, първо ние взехме Спарки и Мецан. И после те до вечера не ги взеха, защото казах, че тогава почнахме училище, почнахме, нали, училище и те казаха, че зимата някъде да се грижим и какво правим и по-добре в дома. Така и ние ги дадохме и аз му викам вечерта, нали, като си говорим, там играем Майнкрафт, нещо такова. И аз му викам утре 6 часа да си станал, че тръгваме да гепиме кучетата. Станахме малко по-късно. Станахме някъде в 6 часа, само че следобед и тогава ги пихме и тогава беше пожара и после тогава ги взеха и той нека да продължи. Да, гадното нещо беше, че имаше пожар в блока и ние не се съзнахме какво да взима. Не беше пожар, четеше гръмне газова бомба. Да. Проче беше на последната ожарване. И така. И след това на този ден, даже и ден по-късно сигурно, стана една война, починахме да се заряждаме и да се промукваме, да се пробваме да вземем кучетата. Те бяха само при кучетата. И най-сетне моя майка да беги и звъна на полицията, сигурно 10 пъти се качвали по баир и сме слизали. Един баир, как да го обясня колко е добра. И нали, чакайте малко, стой. Баира е сажика. От тук, където ми е колата сега. Ама нали в Самп и в реалния живот. Толкова път в Самп, колкото път в Самп е толкова пъти и в реалния. Един момент. И нали, пак се пробваме да вземем и то малко и дойде. И викаме, и тя ми вика, айде това бе да се отпухате рума на полицията и се стана това време. Некой да си го проведе, ако не е добро. Така.
След това ние пак се изплашихме, пак тръгнахме надолу. Особо надолу. И след това тя спряхме, пак се качихме догоре. Пак почнахме с изгледателно, след това пак майка дойде, най-края се изнерви. Аз и през лично бягахме половин километър без да спираме. Половин километър без да снимаме клас. Без да спираме, седнахме там на напитка от плача нивата и защото тя уж, ние мислим, че ни преследва, тя отишла да дома на преса. Съответно на майка и баща. И така, не успяхме се гледаме точката. След това аз, нали, уж без всяко позволение ги храних и след това на другия тя дойде с едно ще пълно с вода от буза и замерява. Иванка ми... Да, някой. И, нали, замерани, после на другия ден и възоще имаше ръка, аз викам, чакай малко, прекарал са. Нали, на училище си, чакай малко, прекараш. И се вика спокойно, няма, знам, че се вижда кучетата, така. Аз станах от тях, след това пресак не можа да дойде. От мене ма не пускаха особено мене. Лека по лека всички се заминаха и така нито едно не отстава в това. Даже и до ден днешен гледат едно от тях. Че е друго. Помниш ли? И до ден днешен гледат едно от тях. Знам. Това стана баси пес. Така ние загубихме битката. Добре, знам, че ми харесва втората, ако сега малко по-дълъг и по-от обичайните истории, съжалявам. Ние бяхме The Minecrafters. Ако искате още истории, лайк и комент. И най-важното, абонирайте се за още повече видеа, не само истории. Аз пак казвам в поредния клип, чакай малко се. Да казвате на какви игри искате да снимаме, какви игри искате да виждате да играем като геймплей. В смисъл CSGO, такива неща. И това беше от нас хора, надявам се клипа да ви е харесал и до скоро.